Силният лъв и малката мишка. Българска народна приказка. Един ловец хванал с клопка в гората лъв. Вързал го с въже и пратил другарите си в града да купят синджир, за да го вържат още по-здраво силното животно. Лъвът бил вързан за един дъб. Той ревал страшно. Дърветата се превивали от гласа му. Копал с краката и изровил всичко наоколо. А близо до корена на дъба имало малка дупка, а в дупката една мишка се сгушила, изплашена от рева. По едно време, когато лъвът се уморил да реве и да копая с краката си, мишката излязла да види какви са тия ревове. Поразгледала насам натам и като не видяла нищо, попитала лъва. А той замахнал с опашката си и рекал сърдито: „Махни се, гадино! И ти ли сега се намери да дойдеш?“ Мишката се оплашила и се прибрала в дупката си, ала не могла дълго да устои и пак излязла. Но лъвът и този път я прогонил. Трети път излязла мишката из дупката си и тихо рекла на лъва: „Кажи ми, приятелю, от какво имаш нужда? Може би ще ти помогна?“ Лъвът изръмжал: „Не видиш ли какво ми е? Хванаха ме едни ловци, вързаха ме с това въже и пратиха едного в града да донесе синджир, за да ме вържат още по-здраво и да ме водят из градовете, за да ми се смеят и подиграват всички. Който ми види, все ще рече: значи и царя на животните може да стане за посмешище. Какво можеш да ми помогнеш, ти, като си толкова малка и слабичка?“ „Та това ли ти била мъката? Защо не ми каза по-рано?“ попитала мишката. „Ей, сега ще видиш как ще те спася.“ Мишката се хвърлила на врата на лъва и кръц, кръц, кръц прегризала въжето. „Бягай сега, лъвчо!“ извикала щастлива мишката. А лъвът, щом се видял свободен, хукнал да бяга и се чудил: как можа да се случи така? Аз, такъв голям и силен лъв, цар на всички животни, страшилище за малки и големи. Какво стана с мен? Какво дойде до главата ми? Какво време доживях, та сега да си имам длъжник на една нищо и никаква мишка? Как се случва така, че и най-силният и могъщ не знае откъде може да му дойде помощ? Затова трябва винаги и с всички, и с малки, и с големи, да бъдеш всякога приятел.“